Утро в нашия град продължава вече на морска тематика. Балтийската яхта Blue Magic завърши успешно участието си в трансатлантическата регата Atlantic Relief for Cruisers. Заедно с още 212 лодки тя стартира на 20 ноември от испанският град Лас Палмас, Канарите. След 19 денонощия, 11 часа и 56 минути екипажът от Балтик финишира в родни бей на Карибския остров Санта Лусия. Повече за това приключение, за усещането да прекусиш Атлантическият океан на платна, ще научим от члена на екипажа Стоян Георгиев, който е председател на Морски клуб Балчик. Той е вече в студиото. Добро утро, господин Георгиев. Добро утро. И за много години първо. За много години на вас и на вашите зрители. Дай Боже, една здрава година да ни предстои с повече плавания за любителите на морските спортове. Благодаря ви наистина. Да започнем първо с самото състезание, което казахме току-що. Трансатлантическата регата Atlantic Relief for Cruisers. Четвърто място за вас. Какви бяха емоциите ви? Какво беше усещането? Разкажете всъщност за самото състезание. Ние правим това състезание за първи път, но това е 30-то юбилейно издание на Atlantic Relief for Cruisers. Това всъщност е най-масовото прекусяване на Атлантическия океан в състезателна форма. Както ви споменахте, участват 212 яхти в АРК, но има и още 75 яхти АРК Плюс, които преминават през островите Кабо Верде. И фактически бройката на яхтите достига почти 300. В нашата дивизия се състезавахме с още 13 аналогични, не бих казал еднакви, но аналогични яхти, повечето от които бяха членове на Кралския океански състезателен клуб, английски лодки, британски. Имаше един екипаж американски и един италиански. Ние успяхме да се класираме на четвърто място, като в началото на дистанцията имаше един етап, в който бяхме и лидери. Водихме, може би, повече от едно денонощие. Но попаднахме в безветрие, както вие казахте, прекусяването на океана в нашата дивизия беше само и задължително на платна. Тоест, който наруши регламента, се дисквалифицира автоматично. И безветрието ни върна така на 6-7 позиция някъде. След това ни беше лесно да наваксаме и реално четвъртото място ни дава така основание за самочувствие за едно прилично класиране. Как оценявате конкуренцията на останалите екипажи? Само бих казал, че Scarlett Oyster, яхтата, която се класира на първо место, е за 8-ма поредна година победител. Това само по себе си прекусяването на океана е изпитание, а 8 пъти да са на първо място. Не бих казал, че са непобедими, но са много обработен екипаж, с много голям опит зад гърба си. Втората яхта, която беше на второ място, предходната година е била четвърта. Нямам информация за тяхните участия във времето. Но също така пълен екипаж, много добра лодка за познавачите Grand Soleil 43. Е, нали, сериозна лодка. На трето място беше една финландска, тя е финландско производство лодката, но американски екипаж също с много прекусявания преди нас. Аз се направих, всъщност всички ние се направихме изводите къде можем още да извлечем от самата лодка, от самото каране. И разбира се, ако ни се случи да участваме отново, най-вероятно ще поправим това, което или ще направим това, което не бяхме направили преди това прекусяване, по време на това прекусяване. Това е много голям опит. Кое е по-важно, господин Георгиев? Лодката да бъде хубава или екипажа, или двете са взаимосвързани за едно успешно състезание? Тази регата, ние така се шегувахме с другите членове на екипажа, има една единствена гонка. И всеки състезател е длъжен да я финишира.
всеки участник е длъжен да прекуси Атлантика, всичко останало означава катастрофа. Така че неминуемо добрата екипировка и добре подготвената лодка са много важен елемент въобще за предприемане на такова приключение. Това екипажа да е сработен вече води до по-доброто представяне. Бих казал, че ние се познаваме отдавна, караме в Черно море, тук участваме на доста регати, включително регати, които самия нашия клуб организира и имаме добри представения. Общо взето растем в ветроходния спорт. Всъщност в този спорт израстването е, как да ви кажа, няма таван. Винаги човек се научава на нещо ново, постига нови резултати и опита, който трупа, е безценен. Какво е чувството да си на вода? Каква е емоцията на лодка? Първо изпадаш в състояние на безвремие. Това е интересно, защото пристигайки на Родни Бей, ние знаехме колко е часа по UTC, по Гринвичкия меридиан. Той е с 4 часа разлика от Лас Палмас, но така или иначе безвремието, в което човек изпада, е така едно и чувство за свобода. Всъщност, отдалечавайки се от брега, в момента, в който мобилната мрежа вече си извън обхват, се отдалечаваш от проблемите на брега. Физическото отдалечаване от проблемите води така и до психическо разтоварване. Това е една много сериозна терапия за тези, които имат някакви проблеми, да влязат на море и да си ги така изгладят, да погледнат дори своя собствен свят отстрани, от една по-различна гледна точка. Да се върнем пак към състезанието. Имахте ли някакви проблеми? Знаем, че такива състезания все пак лодките се съпъстват. Дали метеорологични, казахте, безветрието, примерно от началото, но други технически проблеми покрай и самата яхта? Постоянно ни съпъстват различни малки проблеми, свързани с ремонтчета, които трябва да се правят на место. По въжета, по платна, по цялата материална част. Винаги постоянно наблюдаваме местата, където са възлови и където очакваме, че може да възникне някакъв проблем. Просто още докато тръгнем и си ги знаем къде са слабите места, те са под постоянен контрол и се гледа да не се допусне, защото има една поговорка, малкото камъче обръща колата. Не трябва да се допусне малкият проблем на море да стане голям, защото от цялата дивизия имаше лодки, които загубиха мачти, загубиха управление. Имаше една лодка, която потъна в от цялото състезание предвид. Какво се случва в такъв случай, ако потъне лодка, да речем? Има комуникация между всички съдове и най-близката яхта, която е до инцидента, се подсигуряващи. Всички лодки сме само подсигуряващи си. Тоест има информация и се знае къде какво точно се случва. И ако има такива инциденти, се притичва на помощ най-близката яхта. Аз бих дал един пример, който е повод както за вас, варници, за радост и за гордост, така и за всички българи. Другата българска яхта, която участва Огинев с шкипер Павлин Надворни, се върнаха повече от 30 мили, за да окажат помощ на една яхта, която им беше паднала мачтата. И всъщност те не напускат състезанието, а пренебрегват състезателния момент, за да окажат помощ на бедстваща лодка. И това е в правилото на всеки моряк, преди всичко е взаимопомощ. Той не само длъжен си по презумпция да го направиш. Няма значение кой е на тая лодка. Просто хора, които бедстват на море,
трябва да им се оказва помощ. Стига да... Наистина чудесно, защото да, състезанието си е състезание, но тук вече говорим да. За чисто човешка помощ и човещина. Има много състезания от подобен характер, които от състезания и от така, хоби, от удоволствие се превръщат в борба за оцеляване. Слава Богу, нали, ние си прекусихме океана, без да ни се налага да оцеляваме. Смисъл такъв, че бяхме достатъчно добре подготвени да избегнем да нямаме по-големи аварии, за да можем успешно да пристигнем на другия край на Карибските острови. Казахте хоби, удоволствие. Скъп спорт ли е ветроходството? Скъпо удоволствие ли? Да, ветроходството е скъпо удоволствие, но така или иначе има много лодки, които нямат екипажи. То е скъпо за собствениците на лодки, скъпо е за въобще като спорт за хората, които го съпровождат. Но нашата цел е да популяризираме този спорт. И има много лодки, които нямат екипажи. Има много свободни места по лодките за обучени ветроходци, които една екипировка лична, гащеризон, яки, така штурмови облекла, всеки трябва да се инвестира в това и може да намери место, стига да е добре подготвен като ветроходец, дори в лодките на морски клуб Балчик. Да, казахте морски клуб Балчик. Сега всъщност да поговорим за клуба, на който вие сте председател. Провело се открито събрание на морски клуб Балчик с проблеми и намерения за 2017 година. Какво можем да кажем от това събрание? Какви са приоритетите за следващата година? Винаги нашите приоритети са били обучението и възпитанието на деца в морски спортове и в морска култура. Нашия клуб може да произведе състезатели с високо спортно майсторство и няма да спира такива деца, които имат талант и са готови да се развиват. Но основните цели са наистина да възпитава в морската култура и хората, които и се обучават, децата и юношите, които се обучават, могат да намерят житейска перспектива в морето. Защото в края на краищата морски градове като Балчик, като Варна и други много хора намират своята реализация именно в морето. Чисто от състезателен характер, какво предстои през годината? По-големи състезания, в които евентуално вашия клуб ще вземе участие? Първото състезание предстои след месец и половина, даже малко по-малко. Това е регата 3 март, организирана от клуб Приятели на морето, тук във Варна. Това е регата национално първенство за клас Ял-6. Това, ако не се лъжа, беше, мисля, че една от най-старите, дали не е най-старата регата да. В България, да. И ние традиционно участваме с доста силни екипажи. Тази година ще участваме с 3 лодки и дано да има и друг клуб, който да е с такъв брой лодки, въпреки че миналата година ни бяхме с 3 и единственият клуб с 2 лодки има клубови, които участват, но ние сме клуба, който така дава за този тип, за този клас, който е доста така непопулярен, даваме много, защото това е един клас, в който и младежите, юноши вече, могат да се състезават и да пробват своите умения сред най-добрите ветроходци на България, да премерят сили едни срещу други. Тоест това е шанс за изява и за тях. Точно така, да. Регата 3 март е интересна и хубава регата, защото цяла зима сме стоели по клубовете, стоели сме на брега и всички, абсолютно всички са много ентусиазирани и се провежда в условията на много силна конкуренция. Там винаги може да се очакват изненади, първите места не са запазени. Да направим една равносметка, всъщност моята информация е, че 25 са спечелените медали от вашия клуб през 2016 година. Как оценявате ли това? Да, това са предимно медали, които са от швертови лодки, т.е. от детското ветроходство.
Бройката не е чак от толкова голямо значение. По-скоро бих казал, че оценяваме предходната година като така добро встъпление на младите треньори, защото вече имаме 40 деца, които се обучаваха предходната година и надявам се тази бройка да се запази и да се увеличава през следващата година. Казах младите треньори, защото тези треньори, които поверихме тренировъчния процес и въобще развитието на клуба в тяхните ръце, са деца, които ние обучавахме преди време. Те бяха състезатели доскоро в тези детски класове, а вече са с сериозни отговорности. Млади мъже, които бих казал, че това са пък резултатите от нашия труд. Тоест, нашия продукт вече се реализира. Да, хубаво, и когато има и приемственост, крайна сметка. Има и приемственост, да. Казахте за младите, това е основната цел. Какво е мнението ви за младите ветроходци в България? Виждате ли така бъдещи големи? Ами, ветроходството е винаги един и е бил и ще бъде един много интересен спорт, който развива доста разнородни качества. Освен чувството за взаимопомощ, за съпричастност към не точно към съотборника си, към съперника си в морето, ти полагаш и уважение, и следиш неговото каране, неговите изяви. Също така хигиената е много заложена. Лодката, като се извади, задължително трябва да се измие и да се подреди. Това е, така да се каже, освен хигиена и дисциплина. Ветроходството също развива и усещане така в времето и в пространството за вятър, за бързо вземане на решения, за така, той е много комплексен спорт, който наистина трудно е да се изборят всички качества, които развива. И бих казал, че децата и младежите се справят много добре, особено така, като имаме методика, пак се връщам на темата за нашите треньори. Те са млади хора, за тях вече пространствата са стопени чрез съвременните комуникации. Те контактуват с треньори от Гърция, от Португалия, от Испания, от цял свят. Ползват методики, които вече са наложени, и тези методики работят върху младите ветроходци много добре. За първа година, миналата година, нашите деца бяха разделени на групи спрямо това доколко са напреднали те. Начинаещи, средно напреднали, по-напреднали и състезатели. И това им дава възможност с еднакви умения да са поставени в условията на конкуренция помежду си и да имат стремежа да преминат в по-горната група. Този тип работа с децата и този тип развитие така на спорта неминуемо ще донесе до успехи и до резултати, които да и ние да им се радваме като съмишленици и като деятели на този спорт. Времето вече ни притиска, така че все пак в края с две думи, какви качества трябва да притежава един ветроходец, за да постигне успехи? Ами, аз изброих част от качествата, които се възпитават в ветроходците, но ветроходецът трябва да е преди всичко джентълмен. Освен физически така да е добре сложен и добре разположен, той трябва да бъде много търпелив. В много случаи търпението е качеството, което спомага за успеха. Не трябва да се припира, не трябва да са... Спокойствието и търпението са чисто от психическите качества, които водят до успех. Аз ви благодаря за този разговор, господин Георгиев. Пожелавам ви една наистина успешна 2017 година. Всички цели, които сте си поставили, да успеете да ги изпълните. Благодаря ви. Ние се разделяме за кратко. Следва афиша с културните събития до края на седмицата, след което утре в нашия град продължава.